Балканският винен фестивал в центъра на София представи български производители на вино, както народния, така и на международния пазар. На фестивала взеха участие 1000 балкански вина от над 100 изби. Това събитие, този формат е един от начините българското вино да намира своето място на буквално на световния пазар, да се срещат партньори от цяла Европа, от целия свят. Два дни преди официалното откриване на фестивала, международно жури от 16 винени специалисти дегустира 800 вина на сляпо. Определиха най-добрите вина чрез връчване на престижните балкански винени Оскари и Гранд Трофея. Избраните вина ще подобрят своята конкурентоспособност и ще се утвърдят както на българския, така и на международния пазар. Това е родината на виното България. При нас се произвеждат вина от древността. Така че да, със сигурност вината са ни много качествени и със сигурност да, са конкурентоспособни. Ценово може би са даже доста по-ниски, отколкото трябва да бъдат в сравнение с вината на световния пазар. Като качество сме конкурентно способни, като цена не чак толкова, поради факта, че повечето държави получават по-голяма помощ за производството на вино, за разлика от България, което прави нас малко по-скъпи на европейския пазар. Комунистическото ни минало ни е прославило като голям производител, но на евтино вино. Сега тепърва променяме нагласите, отново да се върнем към времето от преди комунизма, когато България е била известна с износ на качествени вина, в не чак толкова гигантски количества. Голяма част все още се изнася като наливно вино. Така наречения бълг, който е с много ниска стойност, така че нали, трудно е да се каже, но да речем осреднено за базов клас вино е прието, че цена от около 1,5 евро до 1,70 евро е добра цена. Разбира се, тази цена не включва транспорт, ДДС-та, данъци и такива, нали? Чиста, не, литрова, т.е. 750 стандартна бутилка. На фестивала българските производители се запознаха с различни иновативни техники. Те обмениха опит както помежду си, така и с чуждестранни производители. Една от иновациите, които прилагаме, е за производство на така нареченото витализирано вино, което ние имаме, за което току-що всъщност наскоро получихме и патент, български патент за тази конструкция, т.е. това е конструкция, която позволява да директно да вкарваме музика в бъчвата с тази машинка, която е прикачена точно към барела. Нашето производство е по поръчка в винарна, която така е с доста добра технологична база и мисля, че са се възползвали от световните технологии. Българските клиенти от своя страна все повече се интересуват от различните видове вина, техния произход и характеристики. Българските клиенти в последните години са изключително, как да кажа, благоразположени към местните производители, към нас, от което нали, ние сме изключително облагодетелствани. И благодарение всъщност на голямата конкуренция, като цяло пък българските производители се отплащат за доверието, като предлагат изключително добро съотношение цена-качество. Вкуса на българските клиенти с всяка изминала година се променя, бих казала. Ако преди години традиционно българина предпочиташе червени вина, сега белите и розетата доминират. Поне това са моите впечатления. Все повече българи залагат на розето, все повече мъже залагат на розето. И това, което е най-добрата новина е, че българина все повече се интересува от вино, все повече се опитва и търси качество. Винарите у нас срещат трудности в производствения процес, не само по отношение на климатичните условия и болестите по гроздето. Основен проблем е голямата конкуренция и правилната маркетингова стратегия. Проблемите на българските винопроизводители са свързани с това да отговорим на конкуренцията на вносните вина. Първо и да отговорим на конкуренцията на домашния алкохол. Като цяло се опитваме специално в това си начинание да не влагаме стрес и отрицателна енергия и общо взето така го приемаме като нещо приятно. Вкусовите качества на българските вина са световно признати. Отличават се чрез уникалността на сортовете и зрелостта, която успява да достигне гроздето у нас.